стажантската програма на EVN научих от обява и бях доста заинтригувана и веднага реших да си подам документите. Основно се занимавам в надграждането на различни приложения и тяхната поддръжка. В България млад човек като мен може да гради успешна кариера, когато е целенасочен и упорит. Стажът надмина моите очаквания. С една дума бих описал EVN с думата възможност. Екип. Развитие.